Какъв е проблемът и защо ни потърсихте? Проблемът е, че Българската федерация бобслей скелетон, както знаете, се самофинансира от 2006 година. През декември месец за пореден път Министерството на младежта и спорта ни отказа подкрепа и за пореден път бяхме принудени да търсим със собствени възможности, каквито средства имаме, да подпомогнем участието на България да участва в сезон 2013-2014. Успяхме с средствата, които разполагахме, да участваме на 5 европейски купи, които ни дадаха правото да се явим на Европейското първенство, което ще се проведе този месец в Кьонигсек, Германия, от 22 до 26 декември. Проблемът е там, че в момента имаме недостиг от 4000 евро, с които ще послужат на нашите състезатели да представляват България на този така голям форум. И ако не намерим парите, една година къртовски труд на тези момчета ще бъде напразен. Скъпи приятели, видяхте как стоят нещата. Ако вие искате да помогнете на Българската федерация по бобслей, може да видите банковата сметка, изписана в нашия сайт. Това е сега от нас за господар на ефира Влади Василев.